Какво мислиш? Какво мислиш? Мамо, аз мисля, че вече съм достатъчно голяма, за да ми казвате, че за да ми позволявате да ми правите, да си правя каквото си искам. Искаш да правиш каквото си искаш ли? Да, защото вече съм голяма. Това нормално ли е? На 4,5 и вече още да не ми позволявате да правя каквото си искам. Вече ще вземем да ти позволяваме да правиш каквото искаш. Да. Добре. Ще говорим с майка ти по въпроса. Става ли? Да. Мога да си решавам сама каквото да си правя. Тате видях, но не сто. Искам да вече да си решавам, исках вече да решавам сама какво да правя за себе си. Добре. Ще говорим по въпроса. Не ми харесва постоянно правила и пак правила. Добре, ще говорим по въпроса, обещавам.